Тази вечер ще ви разкрием как една българска организация работи за решаване на проблема с бездомните кучета и котки в София, началото на Air София и история за няколко приятели, които без никакъв опит или финансова подкрепа решават да направят организация за защита на животните през 2009 година. Тогава обществото ги възприема като луди лели, дранищи кучета. Сега с помощта на хиляди хора имат собствен приют фермата, където 200 питомници намират лечение и грижи 365 дни в годината. Сега ще си поговорим за предстоящата им благотворителна кампания и на гост съм поканил Пламена Дочева от приют фермата. Здравей, Пламена! Здравейте! Здравей, Сладур! Или Сладурка? Сладурка, това е Шушана. Ау! Намерена на пътя, сама. Шушана е сама, винаги, знаете. Да, ай Шушана, Шушана! Шушанка? На 4 месеца. Той си спи, сега вече е късно. Дет си вика 9:30 минава, то трябва да ляга да спинка. Може ли да се доближи? Разбира се. Шушана! Здравей, Шушанки! Шушанче! Шушанче! Разкажи ми за вашата... битка, то е битка с институции, може би и борба. Разбира се. Защото разбрах, че вие нямате подкрепата им. Защо така го държиш? То се мъчи. То бе! Бе, там си спинка! Да, бе, Плами, разкажи ни сега за вашата Animal ферма. Animal Rescue София е организация вече на 11 години. Дълга битка и борба е било през всички години. Наистина нямаме никаква подкрепа финансова от община и от държавата. Затова се издържаме... Да не кажат, пък ми те не са ни питали. Напротив. Но държавата помага на общинския приют. Ние се издържаме само от дарения на хора. И затова всяка година всъщност правим благотворителен календар, който е толкова важен за нас. Всяка година благотворителният ни календар е с различна тема. И тази година решихме темата на календара да са черните кучета. Черните кучета, да, черните кучета е всеизвестно, че се осиновяват много по-трудно от светлите животни, от многоцветните животни. Що? Такива са фактите. Такива са фактите. Истината е, че хората винаги предпочитат светли животни да осиновят, многоцветни, и черните са винаги животните, които седят най-дълго в приюта ни. Сега ще е обора Пламя. Колеги, дайте на плазмата една снимчица тук да я видим. Гледай сега. Оп! Това куче, какъв цвят е? Тъмно. Черно, черно. Това е тук Бай Мавриков, на 20 години, келеш. Да. И това е моето първо куче. Аксел. Бях го кръстил на един певец. Страхотно е. От Guns N' Roses. Там е. Сеш с Аксел Роуз. И е черно. Виж? Много е хубаво. Ето, мога да ме сложите календар. Чувам се, разбира се. Но, окей, вие сте направили такова проучване, че черният цвят не се тачи много-много. Да, затова решихме, че тая година календара ще е с черни животни, като нея, за да можем да покажем колко са хубави, колко са изискани и колко са различни всички черни кучета. Боже, има поглед като на гълъб. На бездомен гълъб. На бездомен гълъб. А прочетах, че вашия приют, то не приют, всъщност то си е ферма. Така, някакси приют ми звучи много... Не знам, не ми харесва. Депресиращо е. Докато ферма звучи готино. Така е. Ферма за щрауси. Ферма за... Обаче, да, и ферма за коне и магарет. Да, дами имаме... господа, вие... Сега не знам, мога да е грешно инфото. При вас има настанени 15 коня, 3 магарета, 7 кози, овен, крава и биво. Ай, стига, бе, верно ли? Така е и малко кокошки. Те се чувстват самотни. Истината е, че... трябва да им намерим. Да, истината е, че освен приюта за кучета и ветеринарната клиника, с която разполагаме, имаме и убежище точно за малтретирани и стари коне, магарета и селскостопански животни. Да, коне, да.
Всяко едно от тия животни всъщност е дошло заради лошата си съдба при нас и чрез нас му се дава шанс, нали, да изживее. Окей, ама тия седем козички, как така самотни са оказали? Всяка една по-отделно си има... Майка им отиде на пазар и не се върна. Всяка една си има нейната история и е попаднала по един или друг начин при нас. Изоставена. И Овен. Овена Мехи. Какви има Овена? Овена се казва Сава. Сава, Овена, Сава е самотен. Моля ви се, нали, можем да... В смисъл, може всеки да си осинови... Селскостопански дени животни не се дават за осиновяване. Да. Така че... Що е? Тия козички, знаеш колко добре ще ми дойдат на двора. Така. Те се чувстват добре при нас. Как на Коледа, бе? Вие, бе. Аз съм вегетарианец. Добре, да. Да, не съм, да, но... Какво... Всъщност, каква е точно сюжетната линия сега на календара? Какво му предстои, като изработите технически? Съвсем скоро направихме снимките. Някъде ще се раздава ли, ще се показва ли или трябва да отидат желаещите до фермата? Може и на място да си вземат. Имаме партньори, с които работим и го разпространяват. Имаме благотворително магазинче, което се намира в центъра на София, откъдето също ще може да бъде взето. Не, дали взето... има някаква обществена... То е ясно сега тук, докато са тия мерки, те ще минат 2-3 седмици. Да, за съжаление не можем да правим събития. Преди Коледа ще има някакви предполагам. Дай Боже да има, де, всъщност. Но вие планувате ли? За сега не може да... Не може да ми отговориш. Да... Добре. Да кажем. Не, защото аз искам да подкрепя. Добре. Кампанията е за да си взела плакат. Да. То не е плакат, е календар. Календар, да. А пък аз ползвам календар. Най-малкото да знам кога трябва да съм тук в студиото. То верно, че ние в събота, ама при мен събота е много размито понятие. Някой път е след четвъртък, някой път е след неделя. Преди четвъртък. Преди четвъртък. Не, сега това е субективно за мен, сега събота. Това трябва да се фиксирам. Много мило. Какво ви коства това обаче? Истината е, че сме малък екип от хора и всеки при нас прави всичко. В смисъл? Ти какво правиш? Аз обикновено се занимавам с администрацията на фондацията, но когато трябва да се карат животни за изследвания, ставам шофьор. Когато трябва да се набират средства за определена кауза, ставам фънрейзър. Така че всеки прави всичко при нас. Извиняема, това са... Колко животни казахте, че имате сега? 200 кучета имаме при нас. 200 кучета. Ако тия 200 кучета трябва... Айде, да не всичките в днешния ден да бъдат заведени на преглед, но в рамките на една седмица трябва да бъдат преглеждани. Така, да се следи техния... Ние разполагаме, освен с приюта, разполагаме и с ветеринарна клиника и страхотен лекарски екип при нас. Където ясно. Хиляди бездомни животни годишно намират помощ. Но те минават през твоите ръце. Тоест, да. Шушана, днеска е боли зъб и трябва към теб да се обърне. Да заведеш на заболека. Кучетата също ходят на заболека. Разбира се, почистим че ходят. Зъбен камък. Разбира се. Аз имам две кучета. Тя е с прекрасни зъби. Знаеш какви хуй гри. Така ли? Я, да е, остави я. Тя е без това. Е Шушана. Тресина. Шушана, я да видим сега. Чакай. Кажи, зеле! Да, още тя е притеснена. Сценична треска. Да. Да. Между другото, тази порода кучета има само на две места в света. Едната е в шоуто на Мавриков, а другата е в Кремъл. Подарък на Путин. Да. Да. Може ли да подариме на някой световен лидер? Разбира се. Дайте, ето, това е хубава инициатива. Да се ангажираме чрез посолството, да речеме, на даната държава тук, да им се подари по едно куче на техния лидер. А те ще трябва българо... да разпространяват нашия благотворителен календар. Те ще разпространят, да. Ето, виж какви идеи. Много се радвам за теб и за теб, Шушана. Тя почна... Какво искаш сега? Иска да се целуваме. Ама дайде да почнат рекламите тогава. Не за друго сега.
Ще ме гледат и други животни. Аха, не ревнуват. Ще ревнуват. Много успехи ви пожелавам. Благодарим. На кампанията и съм много щастлив, че имах възможността да споделим на нашите зрители за вашата благородна цел. Такава, той е не цел, той е, не знам, той е начин на живот. Да помагате на животните. Като вие някой да ги тормози направо. Както е, това е друга тема. Благодарим ви. Моля. Шучана, кажи, гледайте ни след рекламите. Гледайте ни след рекламите. Трябва на момиче глас. На момиче, да. Шушана. И сега, дами и господа, е време да обявим рекламите по Евроком. Айде. Гледайте рекламите по Евроком.